السلام عليكم ورحمة الله. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. الله عليه وسلم. Ученията и неговите дела са пример за изразяване на благодарност. Ще споменавам неговите дела за благодарността към Аллах. Светия пророк салалаху алейхи васелам е казал: благодарност дори за най-малките неща. Светия пророк салалаху алейхи васелам е казал, че когато човек изразява своята благодарност за всяка хапка, всеки залък и всяка една глътка, която изпива по подобен начин, веднъж светия пророк салалаху алейхи васелам е влязъл в дома си и видял парче хляб, което било оставено навън. Светия пророк салалаху го почистил и изял. След това казал на Хазрат Айша разиаллаху анха, че човек трябва да почита това, което е достойно за почит, и когато Аллах лиши един народ от неговите дарения, провизии, той никога повече не може да ги получи. Така светия пророк салалаху алейхи васелам е казвал благодарност за всичко, независимо колко малко е то. Следователно, ако човек желае неговите провизии и богатство да бъдат благословени, тогава трябва да покаже благодарност за всичко, което има. В деня на завладяването на Мека, светия пророк салалаху алейхи васелам е отишъл в дома на братовчетка си Умме Хани. Той бил гладен и я попитал дали има нещо за ядене. Тя отговорила, че няма нищо друго, освен малко сух хляб и сол, но изразила смущението си, че го представя пред светия пророк салалаху. Светия пророк салалаху обаче казал, че тя трябва да донесе стария хляб, който той потопил във вода и изял. Попитал Умме Хани дали има нещо друго, освен оцет. Тя отговорила, че няма нищо друго, освен оцет. Светия пророк салалаху помолил да му донесат оцет и го изял върху хляба. Тогава светия пророк салалаху казал, че оцетът е отлично ястие във всеки един дом
и в който има оцет, този дом не може да бъде беден. Такъв бил стандартът, неговия характер към благодарност към Аллах. Въпреки че хората хората живеят в развити страни, са неблагодарни, мнозина са неблагодарни и изразяват неблагодарност за най-малките неща. А как Светия Пророк селам един малък сух залък, като е ял и го намокрял с вода или оцет, е благодарявал към Аллах и той е бил щастлив и радостен. Днес хората ядат различни вкусни ястия и пак са тъжни, дори ако е било повтаряно на някой, ако това ястие трябва да се повтори и след обед или в другите часове, той тогава се сърди. Някои хора са неблагодарни и изхвърлят храна. Хазрат Мирза Баширудин Махмуд Ахмад Разиланху, вторият халиф на общността, е казал, че днес хората не могат да накарат да носят скъсани дрехи, но ако сподвижниците на Светия Пророк селам получат дори скъсани дрехи и главите им биха се поклонили в знак на благодарност. По подобен начин днес, когато им се предлага храна, хората често си пожелават да са имали нещо друго, което биха искали да ядат. Ако сподвижниците на Светия Пророк получат дори стар хляб за ядене, те непрекъснато биха изразявали своята благодарност към Бог. Най-великият пример за тази благодарност е показан от Светия Пророк салалаху алейхи ва салям. Както споменах преди, както се вижда от събитията при завладяването на Мека, когато Светия Пророк салалаху алейхи ва салям посетил дома на братовчет си, където имало само стар хляб и малко цет за ядене, за което Светия Пророк салалаху пак изразил своята благодарност. Благодарността развива голяма сила в човек, докато преживяването на Божиите щедрости и неизразяването на благодарност за тях не укрепва характера на човек ни най-малко. Благодарността може да превърне дори най-малкото количество храна в това, което е достатъчно. Светия Пророк салалаху алейхи ва салям дори е дал уважение и на малкото оцет, че това е благодат от Аллах, и малкия сух хляб, и той е благодат от Аллах. Знайте, че ако човек благодари на малките си неща, които получава, тогава Аллах тези малки неща ги превръща в голями за него. Всеки от нас мисли,
че трябва да получи по-големи неща, по-големи неща и да успява и да има повече от останалите. Но вижте примера на светия пророк саллалаху селам, че дори малко да е получил, дори малък залък да е получил, той се е радвал и е благодарявал на Аллах. Светия пророк саллалаху алейхи ва салям не само изразявал благодарността за служба на своите сподвижници, но им отправил много молитви. Веднъж по време на пътуване светия пророк саллалаху алейхи ва салям е заспал на своя кон, карайки го да се подхлъзне на едната страна, без да каже нищо. Един от сподвижниците му отиде от тази страна, за да го подкрепи светия пророк селам, за да може той да остане балансиран на своя кон. За трети път светия пророк селам го пита от колко време върви редом с него и го подкрепя по този начин. Сподвижникът отговорил, че го е правил през цялата нощ. Светия пророк селам се е помолил Аллах да го защити по същия начин, по който е защитил пророка на Аллах. Това бе един уважаван начин, по който светия пророк селам изразил своята благодарност. Ако човек благодарява за всяко нещо, той автоматично увеличава своята духовност и смиреност. Нашата работа и задължение на всеки един от нас, най-вече на Бакви Зиндаги, хората, които са дали своя живот на служба, да благодарят за всички малки неща, за своята цел, която са предложили своя живот. Това е една велика и огромна цел. Тази велика цел може да се получи и достигне тогава, като човек покаже своя образ като пример към останалите, и ние трябва да следваме образа на светия пророк селам. Един пример ще ви представя как светия пророк саллалаху алейхи ва салям се е молил и винаги се е молил за своите сподвижници. Веднъж светия пророк селам пътувал, но никой не бе забелязал, че светия пророк селам бе толкова уморен, че пътуването продължило късно и светия пророк селам заспивал по време на пътуването над коня си, но един от сподвижниците винаги е ходил и е бил от тази страна, към която светия пророк селам е бил леко наклонен и готов да падне, но така цяла нощ този човек, този сподвижник не се е отдалечил от светия пророк селам, за да може той да остане балансиран на коня си. Той е подкрепял. Това е бил Абу Катада. Това се е случило цяла нощ. Светия пророк селам попитал: от кога ме подкрепяш така? Колко време? Светия Абу Катада е отговорил на светия пророк селам, че почти цяла нощ. Светия пророк селам се помолил Аллах да го защити по същия начин, по който е защитил пророка на Аллах. Това бе уважаваният начин, по който светия пророк селам изразил своята благодарност. मेरे सामने मक्के की वादी को सोना बना देने की पेशकश की, तो मैंने अर्ज किया कि ऐ मेरे रब, नहीं, बल्कि मैं चाहता हूँ
Веднъж Светия Пророк Салам казал, че Аллах го попитал дали иска целият град Мека да се превърне в злато за него. Светия Пророк Салам отговорил, че вместо това той иска да остане гладен един ден и след това да се нахрани до насита на следващия, за да може да изрази благодарност към Бог, когато се нахрани до насита и да може да се моли на Аллах, когато е гладен. Светия Пророк Салам е казал, че когато е пил вода на 3 глътки, на 3 вдишвания е пил чаша вода и не е пил водата по една глътка или наведнъж, а вместо това спокойно е пил вода и поемайки 3 вдишвания между тях и всеки път, когато се е спирал, за да си поеме дъх, е изразявал благодарността си към Бог. И също искам да ви кажа, че това е много здравословно, че човек за здравето си да пие вода на няколко спирания, вдишвания, а не да пие наведнъж цялата чаша. Светия Пророк Салам веднъж е казал, че ако човек получи услуга от някого, трябва да се опита да му я върне. Ако не е в състояние да му върне услугата, тогава трябва да разкаже за получената услуга в присъствието на други, защото човек, който разказва за услуга, изразява благодарност за нея. Човек, който лъжливо си приписва величие, е като човек, обвит в 2 дрехи на лъжата. Човек, който лъжливо си приписва величие или услуга, е като човек, обвит в 2 дрехи на лъжата. И с други думи, такъв човек е лъжец от глава до пети. Светия Пророк Салам винаги е помнил онези, които са правили услуги и ги е разказвал. Светия Пророк Салам веднъж хората са били гладни, но храната е била много малко и е нямало нищо, освен малко мляко. Веднъж Светия Пророк Салам казал на Хазрат Абу Хурейра, че вземи тази купа мляко и ми я донеси. Той е направил молитва на тази купа с мляко, но Абу Хурейра е бил много гладен и първо казал, че дай на другите да пият колкото искат, и всички са пили, и тогава Светия Пророк му казал, сега само 2 останахме, пий сега колкото можеш. И на няколко пъти Хазрат Абу Хурейра пиел, изпирал и тръгвал да дава купата с мляко към Светия Пророк.
Но Светия Пророк Сасалам му казал, че пи още и още и още. И така, след това Светия Пророк Сасалам е пил. Това е било благодарността, също и благословията на Аллах, че малкото нещо, когато го има и се благодари, Аллах го увеличава и прави своите благослови над хората. Светия Пророк Сасалам е съветвал, че когато хората си извършват услуга и помагат един на друг, това трябва да се казва пред останалите, за да може хората да знаят и останали с добро и също време защото човек, който разказва за добро за друг, изразява своята благодарност и уважение за него и към този човек. Светия Пророк Сасалам винаги е помнил онези, които са му помагали и ги е разказвал. Например, Хазрат Хадиджа, разиланха, която е била до него и е подкрепяла Светия Пророк салалаху алейхи ва салям на всяка крачка. Тя е била една от най-богатите жени в Мека и след брака си с Светия Пророк салалаху алейхи ва салям, тя е представила цялото си богатство на Светия Пророк салалаху алейхи ва салям, за да го използва както пожелае. След това, като е получил пророческа слава, Светия Пророк Хазрат Хадиджа е била до съпруга си през всяко изпитание и трудности. Тя е правила това, докато не е починала през 10-та година от служенето на Светия Пророк салалаху алейхи ва салям. До края на живота си Светия Пророк салалаху алейхи ва салям разказвал за всички услуги и доброти и помощи, които Хазрат Хадиджа му е направила. Той го правил до такава степен, че другите той го правил до такава степен, че другите съпруги на Светия Пророк салам му завиждали. Веднъж Хазрат Айша разиланха попитал Светия Пророк салам защо продължава да говори за услугите на старата си съпруга, след като вече му били дадени други съпруги и млади. Светия Пророк салам казал, че няма по-добра съпруга от Хазрат Хадиджа разиланха, защото тя го е приемала, когато другите го отхвърляли. А когато другите го отхвърляли, тя говори в негова полза, а когато други го лишавали от богатството си, тя му давала своето богатство и му давал потомство чрез нея, нещо, което той не е имал от никоя друга съпруга.
Така светия пророк Селам проявявал благодарност към Хазрат Хадиджа, Разина Анха, през целия си живот. Веднъж светия пророк Селам е казал, че Аллах е дал на човека избор между това да предпочете света или благословиите, които пребивават при него, и че човекът е избрал благословиите, които пребивават при Аллах. Като чул това, Хазрат Абу Бакър разиаллаху се разплакал, което изненадало останалите сподвижници. Хазрат Абу Бакър разиаллаху разбрал, че човекът, за когото говорил светия пророк ﷺ, наистина е самият той. След това светия пророк ﷺ казал, че чрез своето приятелство, другарство и богатството му, никой не му е направил повече услуги от Хазрат Абу Бакър. Светия пророк ﷺ е казал, че ако има близък приятел, освен Аллах, това би бил Хазрат Абу Бакър разиаллаху. Хазрат Абу Бакър се е досетил, че времето на светия пророк наближава и Аллах го вика. Когато мюсюлманите били изправени пред тежко преследване в Мека, някои от тях емигрирали в Абисиния, където кралът им предоставил убежище. Светия пророк ﷺ винаги помнил тази услуга, оказана от крал Негус, и изразявал благодарност за нея, когато можел. Веднъж, когато хората на Негус дошла да го посети, светия пророк ﷺ се изправил, за да ги поздрави. Сподвижниците казали, че могат да приемат делегацията. Светия пророк ﷺ обаче казал, че Негус е направил голяма услуга на мюсюлманите и той искал лично да му отвърне с тази услуга. Именно от същия дух на благодарност светия пророк ﷺ отслужил и погребалната молитва по време на смъртта му. अंसार के अमल पर आपकी शुक्रगुजारी का इजहार एक रिवायत में यूँ मिलता है कि जब रसूल करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम नबूवत के 13वें साल преди преселването си, светия пророк ﷺ приел клетва за вярност беят от 70 души, които дошли да го видят от Медина. Един от тези хора изразили на светия пророк ﷺ желанието си той да не се връща в Мека, дори след като Аллах му е дал победа. След това светия пророк ﷺ казал, че това никога няма да се случи. И светия пророк ﷺ казал, че тяхната кръв ще бъде негова кръв, приятелите им ще бъдат негови приятели, а враговете им ще бъдат негови врагове.
Светия Пророк Селам разказва, че веднъж по време на пътуване Светия Пророк Селам се оженил за Хазрат Сафия разилянху Анха. Същата нощ един от сподвижниците му стоял на стража пред шатрата на Светия Пророк Селам. На следващата сутрин Светия Пророк Селам го попитал какво прави. Сподвижникът отговорил, че се страхува, че жена му може да му причини вреда, защото баща и братята й са били убити в битката при Хайбар, а тя е била само отскоро мюсюлманка и виждайки неговата искреност, Светия Пророк Селам се помолил Аллах да защити този сподвижник по същия начин, по който го е защитил през цялата нощ. راوی بیان کرتے ہیں کہ ان کا خلاصہ ان کا اخلاص دیکھ کر حضرت صلی اللہ علیہ وسلم نے ان کے لیے دعا کی کہ اے اللہ تو ابو ایوب کی اسی طرح حفاظت فرما جس طرح اس نے رات بھر میری حفاظت کی. Веднъж Светия Пророк Селам е поискал вода за пиене. Един негов сподвижник му донесъл вода в съд и в съда е имал косъм, който сподвижникът извадил преди да поднесе водата на Светия Пророк Селам. Дори и при това малко действие Светия Пророк Селам се помолил Аллах да дари този мъж с красота и Светия Пророк Селам не пропуснал възможност да изрази благодарност. Записано е, че този сподвижник живял дълъг живот и нито един косъм на главата или в брадата му не е побелял в резултат на молитвата на Светия Пророк салалаху алейхи ва салям. По принцип, характерът на Светия Пророк салалаху алейхи ва салям е бил такъв, че винаги, когато някой е отвръщал с добро и благодарявал и е бил мил със Светия Пророк Селам, Светия Пророк Селам също е бил мил и благодарен в много повече от среща на този човек и се молил за него и също му благодарявал. तो फिर कहने लग जाता है कि बस अब एहसान का बदला उतर गया, बल्कि आप हमेशा तमाम जिंदगी उसका एहसान उतारने की कोशिश फरमाते या जिक्र करते. अब्दुल्ला बिन अबी रबिया मखजूमी Светия Пророк салалаху алейхи ва салям разказва се, че Светия Пророк Селам е казал веднъж, когато са му били, както споменах в един друг случай, че е било предоставена чаша вода, но в тази чаша вода е била малък косъм и човека се е опитал да изкара този косъм. Светия Пророк Селам е благодарил и е пожелал молитви на този човек. Светия Пророк Селам веднъж е казал, че ако някой получи подарък, тогава трябва да се опита да даде подарък в замяна
Ако не е в състояние да даде подарък, в замяна тогава трябва да говори с другите за получения подарък. Този, който разказва за получения подарък, изразява благодарност, докато този, който го крие и е неблагодарен, Светия Пророк казва, че Светия Пророк казва, че човек трябва да е мил и благодарен и дори на малките неща да благодари, да бъде мил. Ако е мил, тогава и хората ще бъдат мили с него и ще говорят позитивно за него. И винаги в получаването на подаръци трябва да се опитваме да дадем подаръци в замяна. А ако не е в състояние да дадем подарък в замяна, тогава трябва да говорим за получения подарък, споменавайки така този, който разказва за получения подарък, изразява благодарността си, докато този, който го крие, е неблагодарен. Хазрат Абу Хурейра разказва, че веднъж е дошъл един при Светия Пророк. Светия Пророк му е дал доста богатство, е дарявал на хората и камели, и добитък, и храна, и много, много неща. Също е дарявал сума като заем и подарък. Светия Пророк Селам е бил много щастлив от един сахаби от име Тамим Дари, който е донесъл с тенеки зехтин и е дарил в джамията и толкова е бил зарадвал Светия Пророк на сутринта, когато се отише на молитва, и Светия Пророк му казал, че ако имах дъщеря, бих я оженил, бих я дал на теб за никя. Светия Пророк, когато е имал болка в краката си, той също е седял и е извършвал молитвите. Но когато е имал руку, той се е изправил. Разказва се от Ата. Хазрат Айша разказва, бяха я попитали нещо странно от Светия Пророк, което сте видяла.
Светия Просело е дошъл една вечер при мен. Бяхме си легнали, но той ми каза: Айша, може ли да ми разрешиш аз тази вечер да стана и да се моля на Аллах? Тя му разрешила. Но той така се е молил, че цяла нощ се е плакал и толкова е плакал и се е молил, толкова, че на сутринта Хазрат Билал го е видял в такова състояние, го попитал: защо толкова се измъчвате и плачете в своите молитви? Тогава Светия Пророк му казал, че му е неспособен от сура Али Имран стихове, и казвайки, че не трябва ли също аз да благодаря на Аллах. Превода на следните стихове са следните, като онези, които се спомнят за Аллах, изправяйки и седейки и седяйки, и те се притесняват за небесата и земята и за деня и нощта. О, повелителю наш, ти си всечист, спаси ни от адския огън. Светия Пророк е казал, че за онзи човек е наказание, че който ги чете тези стихове и не се замисля, Хазрат Муслим от казва относно този стих в този хадис: Айша, не е ли работа на човек да извършва своите задължения, или Аллах трябва да ги извършва тези задължения? Светия Пророк, въпреки че е бил избран и е бил един добър човек, и Аллах е говорил с него и изпълнявал неговите молитви, той не се е спирал да благодари на Аллах. Кой е онзи, който въпреки всичко той не спирал да благодарява на Аллах? Светия Пророк така се е молил в своите молитви, толкова до такава степен, че неговите крака са се подували, до е стоял през нощта в молитва толкова дълго, че краката му се подували. Виждайки това, Хазрат Айша го попитала защо прави това, след като Аллах вече го е защитил от всички минали и бъдещи грехове. Светия Пророк му отговорил, казвайки, че не трябва ли да бъде благодарен слуга към своя Бог. Така Светия Пророк достигнал своите нива, като станал благодарен слуга, и по този начин ни заповядал
да правим същото с други думи, за да станем истински благодарни на Бог, са необходими истински усилия и напредък в нашето поклонение пред Него. Ние трябва да изпълняваме нашите задължения, да не мързелуваме в нашите молитви и в нашето служене, да бъдем благодарни. И докато ние не достигнем тази цел и нямаме цел пред нас да благодарим на Аллах, това няма да се случи като успех в нас. Хазрат Муслимът е казал, че на персийски е този стих, който казва към Аллах, че човек трябва да е благодарен, а не човек като има блага и богатства и е добре да спре да благодари на Аллах и да бъде неблагодарен. Затова човек трябва да бъде благодарен. Аллах казва в свещения Коран, че каквото и сме ти дали на теб, ако ти си благодарен на тези неща, ние ще ти дадем още повече. Аз се моля Аллах да даде възможност на всеки да стане истински благодарен, да стане истински слуга на Аллах. И тези, които винаги получават благословите на Аллах, да бъдат с нас и да бъдем измежду тях. Амин. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر